Здравейте, здравейте на всички наши зрители и слушатели. Добре дошли в поредната инициатива на Министерството на младежта и спорта и дирекция Младежки политики, а именно Младежкият подкаст. В първият епизод на гости ни е Петър Младенов, заместник-министър на младежта и спорта. Преди да се потопим обаче в темата на деня, може ли с няколко изречения да кажете кой е Петър Младенов? Здравейте на всички зрители и слушатели. Изключителна привилегия, чест да съм първия гост в младежкия подкаст. Мога да кажа, че Петър Младенов е мечтател за реализирането на качествена младежка политика в България. Ако тръгнем малко по-назад във времето, Петър Младенов е и доброволец, и застъпник за младежки права, и в последствие работата и професионалното развитие всъщност прерасна в една така дългогодишна борба за това младите хора в България, в света да имат качествено участие в вземането на решения, но и техния капацитет да бъде развит, така че би казал, че освен на работа и е кауза, за която вече работя много години. Няма как да не попитам всъщност какъв е пътя от доброволец до заместник-министър на младежта и спорта с ресор младеж? Аз съм изключително щастлив всъщност, че младежкият подкаст в момента така се намира в сърцето на младежта в град Перник, а именно Международния младежки център. Така че доброволчеството го свързвам именно с моето време като ученик. Когато бях на 15 години, имах шанса да започна като доброволец към Национална програма за превенция и контрол на ХИВ-СПИН. Благодарение на моята учителка по биология, която ме покани да участвам в СИП здравно образование. Аз след няколко месеца всъщност озовах именно, не случайно споменавам Перник, в област Перник, град Ковачевци, на едно уникално преживяване, обучение. И тук мога да спомена всъщност, че още по-свързано е и това, че директор на Международния младежки център Перник, Радост Раданова, беше един от моите първи обучители. Така че наистина младежта и младежката политика продължава. Това, което ме грабна тогава и промени може би живота и ме накара да се развивам в тази област, беше, че видях колко е важно развитието на капацитета на един млад човек. Как ти отваря кръгозора за това какво искаш, къде искаш да бъдеш и всъщност да допринасяш за едно по-добро общество, в което живееме. След това имах възможността да се включа в една международна младежка мрежа YPR с съмишленици от над 52 държави, което пък още повече ми отвори хоризонта за това да разбера какви са културните специфики, какви предизвикателства, възможности се срещат не само в България, но по и света и как добрите практики може да се реализират тук или пък ние да предадем една добра практика на други държави. Станах обучител по застъпничество и така живота ме докара в Министерството на младежта и спорта като младши експерт. И там вече от другата страна на нещата разбрах колко е многопластово, сложно и предизвикателно всъщност да изграждаш и да правиш младежка политика. Но благодарение на така добри ментори, които имах, смятам, че ми помогна да не се откажа, защото това е най-важното, да не се отказваш, а наистина да следваш това, което искаш, мечтите си и наистина да вярваш, че можеш да промениш средата, макар и машината така да те притиска всеки ден. След това имах възможността да отида на стаж в Европейската комисия. След това се върнах, успях да реализирам практики в България и след Министерството на младежта и спорта имах възможността да работя в Организацията на Обединените нации в ООН в Ню Йорк, в Фонда на ООН за населението, което всъщност ми помогна да се фокусирам върху политики и права, свързани с здравното образование, с реализирането на млади хора. И така след 5 години там, май месец, получих така привилегията и честта да бъда заместник-министър на младежта и спорта. Много накратко, разбира се, историята до момента. Сигурна съм, че за всички наши зрители и слушатели е изключително любопитно
каква е мотивацията? Вие сте млад човек, на един млад човек от ООН, от Ню Йорк, да се върна в България, в Министерство на младежта и спорта и да работи наистина толкова активно за развитието на младежките дейности и младежките политики в страната? Аз мисля, че отговорът се съдържа във въпроса, именно България. Аз обичам България, обичам да инвестирам в България, моята родина, така че винаги, макар и да съм учил навън, да съм работил навън, винаги България ме връща. И смятам, че инвестицията в българската младеж е едно от най-хубавите, качествени и смислени неща, което някой може да направи, така че чест и привилегия да работя с уникален екип, така че наистина да може да развиваме младежката политика, така че когато получих поканата, въобще не се замислих. За 3 седмици си събрах багажа, който беше доста голямо предизвикателство да се преместиш от един континент на друг. Не планирах да се прибирам, признавам си. Трябваше да се преместя в Кения, но възможността да продължа това, което сме започнали в България, наистина така ме мотивира да се върна и смятам, че последните месеци определено не съжалявам за моя избор. Добре, и сега малко да се потопим в професионалната тема. Министерство на младежта и спорта през годините някак си се утвърди като Министерство на спорта. Младежта по една или друга причина остава в периферията, не в фокуса, както ни се иска на всички, които сме ангажирани с младежкия сектор. На какво според вас се дължи това? Аз имам една мечта и тя е, че, както знаем, Министерство на младежта и спорта се помещава в така известната спортна палата. Много се надявам, че работата ще ни помогне да стане по-известна като младежката палата. Разбира се, това ще трябва още доста време, доста разбиране, защото младежката политика в България тя е малко енигма за повечето хора, доста екзотична. Тук мога да спомена, че когато си говорим за младежка политика, това не означава млади спортисти. Разбира се, с изключително уважение към всички спортисти на България, които прославят държавата по света и у нас, но много важно Министерството на младежта и спорта да изпълнява ролята си на координатор на такава политика, съвместно с други институции, организации, така че наистина всеки един аспект от живота на младия човек да бъде подпомогнат, да се дадат равни възможности, независимо дали си говорим за сектор икономика, сектор земеделие, сектор външна политика, така че наистина да може потенциала на един млад човек, в зависимост от той как иска да се реализира, да бъде реализиран. Смятам, че колкото повече говорим за младежка политика и за това този подкаст смятам, че ще помогне за това, е да разберем всъщност какво е това младежка политика и наистина се надявам все повече да се говори и тя да стане национален приоритет, за което също си мечтая. Може би за зрителите, за слушателите, политиката за младежта или младежката политика, това, ако може на по-човешки език да го разкажем, и това е моето разбиране, именно което казах, инвестицията в капацитета и потенциал на един млад човек от юношеска възраст до професионална реализация, в зависимост от това той дали иска да се развива в България, в чужбина, но инвестицията наистина от юношеска възраст е изключително важна. Развитието на личностни умения, за които така все повече трябва да се говори, работа в екип, въобще опознаване на самия себе си, така че да мога аз да бъда активен граждан на обществото и наистина да избирам да правя неща, които са смислени, които са с кауза и които подпомагат не само мен, и да забравя малко за аза, а наистина да работим за обществото. Това е за мен младежката политика, особено ако тя е подплатена със съответната политика, истинска политика, говорим за закон, стратегия, програма. Това ще наистина затвори кръга, така че да има реална реализация възможности, защото само на думи не става, именно трябва и административната подкрепа и там идва ролята на Министерството на младежта и спорта. Споменахте, че се връщате в България през месец май, за да вземете позицията заместник-министър на младежта и спорта. Кои са основните и най-ключови неща, които се случиха за тези 6 месеца? Може би иновации, дори и планове за нови инициативи на Министерството? Ами тук може да кажа, че когато се върнах, първо се радвам, че доста голяма част от екипа, с който съм работил, беше там, но пък имаше страхотни попълнения като теб в екипа, така че наистина да
се съберем съмишленици, които вярват в каузата, което е изключително важно. За съжаление, през годините така сме се сблъсквали с доста хора, които нямат идея какво е младежка политика, което неминуемо се отрази негативно върху реализацията. И смятам, че това трябва да се каже и трябва да се говори за него, за да се знае, че това не трябва да се неглижира като сектор. Това е политика, която изисква определен капацитет, определени познания, определен бекграунд, така че наистина да можеш да разбираш какво е младежка работа, какво е младежки работник. Защото като почваме от А до Я, някак си не става, нали, процесът се забавя допълнително. Смятам, че последните месеци бяха доста динамични. Наистина хиляди километри, много срещи, много изписани документи, идеи, концепции. Като конкретни неща, които мога да очертая, може би възстановения диалог с младежкия сектор, тъй като една младежка политика не може да се прави без самия сектор и без тяхното участие. С различни организации, Национален младежки форум, Национална мрежа за младежките центрове, всички, които бяха изградени. Неправителствени организации на местно, локално ниво, което е изключително важно. Радвам се, че направихме доста така, може би никой не очаква, че ще успеем да се справим с всички забавени неща, включително процедури по националните програми за младежта, които много се радвам, че успяхме да наваксаме. Отворихме 2 нови процедури за кандидатстване на неправителствени организации по национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10 от Закона за хазарта. И тук говорим за над 500 проекта, които са минали през ръцете на няколко човека, така че наистина може да се похвалим с това, че успяхме да е много важно Министерството на младежта и спорта да изпълнява ролята си на координатор на такава политика в положението, така че наистина да може неправителствени организации да правят това, което трябва да правят, защото нашата политика е насочена именно към финансиране, подпомагане на неправителствени организации. Говорим за младежки организации, работещи с и за млади хора. Така че това е, бих казал, един от така големите победи тази година. Успяхме да направим няколко споразумения, други са в ход. Скоро подписахме споразумение с Национален студентски дом, тъй като наистина е много важно, както казах, юношеската възраст, ученическата, но и студентската. Затова ние препознаваме студентската общност като изключително важна и ключова, така че там да може да има инвестиция, затова един млад човек да избере професионалната си реализация, къде да отиде, какво да прави. Затова и Национален студентски дом като своеобразен наистина така принципал на студентството в България и национално представителство на студентските съвети са изключително важни, така че много се радвам, че с тях доста работиме с, както казах, Национален младежки форум, имахме доста инициативи, включително и диалога на ЕС по въпросите за младежта. Направихме един страхотен международен ден на младежта на 12 август в Бургас с община Бургас, с Международен младежки център Бургас и други неправителствени организации. Смятам, че така за пореден път и показахме уважение и разбиране и надявам се да наградихме доброволчеството в България на Международен ден на доброволеца 5 декември. Връчихме нашите годишни награди за 9-ти път. Една страхотна инициатива на Министерството на младежта и спорта и така в частност дирекция младежки политики, което също наистина надявам се да подпомогне и съвсем скоро народните представители да продължат това, което направиха в 50-тия парламент, а именно в 51-то Народно събрание да видим отново вкарани закони за доброволчество, така че наистина доброволчеството да бъде обезпечено, да бъде верифицирано, защото аз като доброволец знам колко е трудно да докажеш, че си бил доброволец пред така професионална гилдия и въобще да покажеш, че има смисъл от това нещо. Така че надявам се това да бъде факт съвсем скоро. Местната младежка политика, може би за всички, които ни гледат, е важно да кажем, че тя е основно изпълнявана от местните администрации, от общините, от съответния кмет. А пък ролята на Министерството на младежта и спорта е да подпомага, да създава ресурси. Така че много се надявам тази работна група, която създахме за местна младежка политика, заедно с представители на младежки организации, общини и тук мога да кажа
огромна благодарност на Сдружението на общините в България, защото те наистина вярват в смисъла на младежката политика и са страхотен партньор, който имаме младежките центрове, като тук мога да очертая няколко основни очаквания, които имаме от местната младежка политика, именно да създадем ресурс, било то наръчник или няма значение заглавието, нещо, което дадената общинска администрация може да ползва, така че аз, ако съм кмет, да знам кое е важно и откъде да почна, така че наистина младежта в моя град, село, независимо каква по населеност община е, да има съответната местна младежка стратегия, програма, мониторинг, да си обезпечам администрацията и разбира се какъв бюджет трябва да си предвида, за да мога да подпомагам младежката политика. Друго нещо, което се надявам да имаме другата година, национална младежка столица, разбира се по модел на европейската, но спрямо нашите специфики и така реалност. Така че наистина това да е допълнителен стимул към общината да реализират младежки дейности на общинско ниво. Така че това са две основни неща, които много се надявам другата година да може да се похвалим с тях. Така че наистина да подпомагаме именно младите хора на местно ниво, освен на национално, защото е много важно. Знаем, че всеки регион в България има своята специфика и е много важно местната младежка стратегия да бъде ориентирана спрямо капацитета, нуждите и предизвикателствата, които младият човек среща на местно ниво. Разбира се, националната стратегия за младежта е действаща, тя дава общата картина и именно за това се надявам все повече местни младежки стратегии да съществуват, така че да подпомагат реализирането и достигането й в рамките на стратегическия програмен период. Тук мога да кажа, че и на европейско ниво също успяхме да работим доста. Имаме един страхотен проект с Албания, където подпомагаме и така обменяме опит и практики за тяхната младежка политика, за това как албанската младеж и българската младеж може да работят заедно за обща реализация, като очакваме в рамките на няколко месеца също да споделим и публикуваме един справочник с добри практики от двете държави, защото наистина вярвам, че България като член на Европейския съюз и ключов и стратегически партньор в Балканите може да стане, да бъде превърната в регионален хъб за младежка политика, като не казвам, че сме най-добрите, но пък имаме много, което може да дадем и много, което може да научим и може да бъдем един координатор за това всички страни около нас, кандидати страни и членки на Европейския съюз да бъдат подкрепени и така да имат един допълнителен стимул като бъдеща част на Европейския съюз. Смятам, че и успяхме да подкрепим много младежи. Много младежи, които участваха в различни международни форуми, така че наистина се опитваме където и както можем да подкрепим млади хора в участието им. Включително и на нашите български младежки делегати към ООН, които имаха едно успешно участие в Общото събрание на ООН, в трети комитет, участваха в реализирането на резолюцията на ООН за младежта и тази година. И макар не винаги финансово, ние винаги се опитваме с технически, с експертизата си, с насоките и контакти, които имаме, да може да реализираме тяхното участие, наистина да бъдат адекватни, би казал, на много високо ниво, когато представляват България по света. Не на последно място мога да кажа, че разбира се, това, което правим е и в изпълнение на препоръките на диалога на ЕС, в партньорство с Национален младежки форум, с други организации направихме много събития по места, така че наистина да може да се разбира какво е това диалог, особено на европейско ниво и как може младите хора да бъдат участници на национално, на европейско, така че наистина този процес да бъде затворен кръг, а не само еднопосочно това какво ние правим, пък без да чуваме младите от срещата. Страхотно. И за финал. Със сигурност предстоят много неща, но в краткосрочен, средносрочен план, какво планира Министерството на младежта и спорта по отношение младежките политики и програми?
Другата година предстои оценка на нашата национална стратегия. Това е по-така сухата част, но пък е изключително важна, защото тази оценка и резултати от нея, разбира се, ще ни даде една посока за това къде сме, как се справяме и какво трябва да променим, за да достигнем крайния резултат. Другото нещо, което разбира се, надявам се повече издания на нашия нов подкаст с интересни гости и така все повече достигане до младежи, тъй като всички знаеме, дигитализацията е изключително важна част от ежедневието на всеки един човек, така че ние се опитваме да бъдем все по-дигитални и да стигнем до все повече младежи, така че наистина надявам се младите хора да ни виждат все повече в платформите, които всъщност ползват всеки ден. Така че наистина по разбираем език да достига до тях повече възможности за обучение, въобще всякакви неща, които ги интересуват. Мисля, че поставяме началото на още много разговори, тъй като и темата за Закона за младежта е изключително важна. Сигурна съм, че и програмите, които предстои да бъдат отворени през 2025 са интересни както за младежките организации, така и за младите хора, тъй като допустими бенефициенти всъщност са неформални групи от млади хора. Така че си запазваме правото на още един разговор по темата. А на финала вече няколко пъти споменахме, че всъщност се намираме на територията на Международен младежки център Перник. Огромни благодарности за домакинството, огромни благодарности на екипа за възможността наистина да случим този прекрасен проект и инициатива на Министерство на младежта и спорта именно тук. Очаквайте ни съвсем скоро с изключително интересни гости по, вярвам, много любопитни за всички нас теми. До скоро!